Здравейте! По AgroTV продължава седмичният обзор. Потребителите да избират български продукти. Този апел беше отправен многократно през месец декември, предвид коледните и новогодишните празници. От Министерството на земеделието също предприеха такава кампания. По този начин се подкрепя и стимулира българското земеделие. Валентина Спасова разсъждава по темата в своя коментар, озаглавен «Купувайте български храни, ако не липсват». Аз подкрепям българските производители, подкрепи ги ти. Инициативата е на земеделския министър. И както самия той подчерта, целта е трапезата на българина преди и по време на празниците да бъде отрупана с български храни. Този призив е похвален, ама кандармата е излишна. Времената се обърнаха доста отдавна. Всеки пазаруващ вече пита това в България ли е произведено и ако да, хайде в чантата. Чуждопоклонничеството отстъпи място на българските храни, защото не са прекосявали граници с самолети, не са друсани по пътищата. Прясно откъснати са плодовете и зеленчуците, а те, никак не е пресилено казано, са по-вкусни. Бог така е отредил. И ние като французите си имаме теруар, че и за вината имаме, ама да не е чул това французин. Със сигурност няма да мине празник от множеството задаващи се, без да се лее българско вино, което печели медали на изложение не само у нас. Така че българинът отдавна вече предпочита българското. Сега пък с министерската кампания ще убедим и останалите, ако ги има. Те, потребителите, ако има колай, само български храни ще купуват. Ама ако има колай. Защото, нали, непрекъснато ни бомбардират с едни страшни цифри. Как 80% или нещо такова от плодовете и зеленчуците били вносни. Та, господин министър, подкрепете производството на плодовете и зеленчуците. За купуването кахър няма. Ще речете, че не ги ли подкрепяме, толкова пари изливаме. Ами нещо е сбъркано в механизма. Това сочат цифрите. Кацата нещо е без дъно. Че се стигна до там продавачите да послъгват, че стоката им е българска. А то я от Македония, я от Турция, я от Полша прескочила. Даже инкогнито. Хем пръскана понякога с неразрешени в Европейския съюз препарати, хем по-ефтина, че е тръжка нашенския производител. Като тръгнат пък европейските пари за късите вериги, защо ли се бавят, със сигурност ще едем хем български, хем пресни зеленчуци. Подкрепете най-после късите вериги. Саламите, друго 20 пък те. Гледаш върху етикета на луканката, българско, ама българско име та пръщи. Даде, ама къде ти български говеда? Европейски говеда се внасят. Сирене, кашкавал по БДС. Български стандарт, ама колко прясно краве мляко от внос има в него, колко сухо. Едно време, когато всичко беше по БДС, друго нямаше, в мандрите не са помирисвали тези неща. За лютениците да не говорим въобще, то е ясно. От внос са почти всички суровини. Иначе на етикетите едни български хурца и ръченици, едни моми с носи и момци с калпаци, като излезли от танцов състав. Няма как, нали сме част от пазара на голямото европейско семейство, където ни гледат обаче малко накриво. Българският пчелен мед бил най-хубав, най-дъхъв, богата на билки е страната ни. Ама от Украина се разреши вноса на по-ефтин, не мета, нещо такова, а и по-ефтино. В Европейската комисия не щете да чуят да сложат едно финансово рамо на пчеларите. Министър Порожанов се похвали как 63% от храните в големите търговски вериги у нас били българско производство. Чия е заслугата? На пазара, единствено на него, който казва тежката си дума. Това го искам, а онова не. И хайде, нека, ако ще поощряваме българското, да лепнем по един трибагреник на истинските български храни. От български суровини, преработени в България. Това е то българското.
и дано повече станат именно тези продукти. Иначе призивът трябва да звучи другояче. Аз подкрепям европейското, подкрепи го и ти. И още от България, но с поглед към културата ни. През седмицата чествахме едни от най-обичаните светли празници – Бъдни вечер и Рождество Христово, които носят топлота и нови емоции. Това е времето, което посвещаваме на най-близките хора. В магията на празниците е добре да помислим и за българщината. Няколко млади хора са се обединили в фондация с основна мисия да съхраняват и популяризират българския фолклор и народно творчество. Петя Петкова и Мирела Спасова работиха по темата. Фондация Българин развива благотворителна и обществена дейност в подкрепа на нематериалното културно-историческо наследство на България. Нашата фондация подкрепя фолклорните училища, читалища, детски градини, както и музеи. И ние работим активно в съхраняването и запазването на традиционните български ценности. През последните години наблюдаваме много активно как нацията ни се обезлюдява, младите хора бягат в чужбина. В момента, в който завършат и се евакуират от България, и се опитваме по всякакъв възможен начин да докоснем именно младите хора с български традиции, с българския фолклор. Това издание на нашата изложба се казва «Не оставяй родината». Даже му написам, не оставяй родината за чужди ширини, не оставяй носията само за сърцето си. Нашата идея е колкото се може повече млади хора да усетят нуждата от това да запазваме традициите си, да стоим там, където са корените ни, защото това е място, България е място, където българите биха могли да бъдат наистина в пълния си потенциал, да могат да са активни и да могат да развиват себе си възможно най-активно. Екипът на фондацията стана част от 8-я национален агросеминар на зърнопроизводителите в Пловдив. Това е нашата втора благотворителна изложба «Носия до сърцето», която цели чрез закупването на картини и средствата, които се реализират от продажбите им, ние подпомагаме фолклорните училища в България с закупване на народни носи и фолклорни инструменти, тъй като държавата няма достатъчно финансиране за училищата, те покриват елементарни нужди и не стигат до тази така важна за тях част от всъщност това, което го правят. Това е много важно за тях, тъй като това представя нас, представя нашето общество като запазването на фолклорни по всякакъв начин. Ние сме тук, за да популяризираме дейността на фондацията, да запознаем земеделците, зърнопроизводителите с каузите, зад които заставаме. Считаме, че бранша като цяло много живо се вълнува и се интересува от традициите, от обичаите, и считаме именно бранша много близък до дейността ни. Затова сме тук, да намерим съмишленици и подкрепа. На вниманието на зърнопроизводители от страната бяха показани картини на талантливи художници. Стопаните традиционно показаха интерес към творбите. Посланието ми, бихме искали колкото се може повече родителите, младите родители да възпитават децата си в традиционните български ценности, да ги учат на обичаите, да ги срещат с бабите и с дядовците си, които да им говорят за всички ценности, които днес някак си малко са позабравени. Сред другите цели на фондацията е създаване на национален дигитален архив за автентичен и обработен български фолклор, в съдържанието на който влизат въздушни 360 фото и видео, аудио, видеозаписи, фотографии на традиции, обичаи, песни и танци от цяла България и българските общности в чужбина.
Подкрепят училища за изкуства с разширено изучаване на български фолклор. Създават национален дигитален каталог на фолклорните училища в България, представящ училищни програми, материални бази, преподаватели и успешно реализирани възпитаници. А с предната кампания бяха реализирани 7000 лева от Кърчини, като помогнахме 6 училища, сред които са това в Широка Лъка, в Котел, в Пловдив. Имена вече започнах да въркам, защото те станаха много, тъй като комуникацията, която водим постоянно е с всички училища, те заявяват своите нужди. Подпомогнахме и националния етнографски музей в София, с тяхната кампания за нов културен център за развитие. Подпомогнахме 2 конкурса фолклорни, едното е в Пловдив, и постоянно се случват някакви неща около нас. Се надяваме това да продължава. Доброволците подпомагат творческото развитие на талантливи деца и професионалното обучение на възпитаници на фолклорни училища и университети. Сред другите цели са организиране на фолклорни концерти и събития, като инициатива за подпомагане, съхраняване и популяризиране на българските традиции и занаяти. Всъщност ние ставаме дърво без корен, а корена е най-важното. Няма по-важно от корена. Аз мисля, че трябва да го приемем като наш дълг, обществен дълг, да възпитаваме в децата си, да подпомагаме образователната структура като такава. Просто мисля, че това трябва да вземем, защото губим себе си. Всичко, което ни заобикаля вече е съвсем американизирано и всякакви други. Празнуваме техните празници, даже това е, значи, просто не мога да... Развълнувам се, когато говоря с такива неща. Вместо да си поразнуваме, имаме си сурва, което няма нищо общо с техните Хелоуин. Нямам нищо против това, но съм на мнение, че първо трябва да сложим нас на първо място, след което да ценим и чуждата култура. Училищата в страната заявяват пред фондацията от какво имат най-голяма нужда. Носи, инструменти или друго. 20 носи от Шопско, които включват това, това и това, при което намираме хора, които да ги изработят, най-добрата оферта, с качество. Ние търсим възможно най-близко до автентичното, защото те трябва да знаят защо го правят. Децата трябва да виждат, че усилието им би било възнаградено с това да се облекат с тяхната, с носията, с гордост и да изпълнят това, което имат, било то народен танц, било то народна песен. Защото те се представят в изключително, не само в България, те се представят и в чужбина. А това е дрехата, с която е визуален израз на душевното им състояние. Когато един човек облече носия, просто няма... но наистина е друго. Ирина е решила да се включи в кампанията без никакво колебание и не крие, че е закърмена с любовта към фолклора. Изложбата «Носия до сърцето» е обиколила много градове, включително етнографските музеи в София и Пловдив. Планираме следващата «Носия до сърцето». Това е една кампания, която не свършва. Няма как да свърши, тъй като децата са много, носиите се износват. Най-често износването е ризата, те я носят ежедневно. Те излизат по маратонки. Това е толкова... нереално да го видиш детенството с потури, с маратонки. И ако може да има за всички сървули, и за всички да има ризи, и за всички да има пояси, ще бъдем много щастливи. Инструменти. Можем да дарим 2, 3, 5, колко каква сума съберем. Но те имат постоянна нужда. То не е едно-две неща. Ако някой се интересува, може да погледне в нашите онлайн платформи. Може да се поинтересува, ние постоянно даваме публичност на това, което се случва. Оповестяваме от какво имат нужда конкретно. Последно нещо, което направихме, имаше една детска градина, която свърза с нас, за един акордеон, и ние в рамките на една седмица просто казахме: хора, трябва ни акордеон, и се намериха. Да, акордеон, веднага намерихме детската градина. И те там изучават, от детската градина започва всичко. И ако там няма го това звено, което да може да... Ако там се изпусне, става каквото се случва по принцип, наистина, реално в момента. Целим от там да започне. Цялата промяна, тя е в нас и ние трябва да я покажем.
ще организираме много скоро и благотворителни концерти и всякакви инициативи, които да допринесат за съхраняването и запазването на нашите традиции и фолклор. Идеята за фондацията стартира като личен блог преди няколко години. Потопени в магията на българския фолклор, в музиката и танците на Жеравна, Рожен и Гела, организаторите разрастват в фондация и продължават с още инициативи и през 2019 година. И към конете на България. Националната асоциация по коневътство през 2018 година, наред с многобройните изложения и атрактивни конни надбягвания, организира редица задължителни мероприятия, които съпътстват дейността на родните коневъди. Диана Александрова припомня какви бяха те. Националната асоциация по коневътство организира Ден на българския производител. Мероприятието беше отбелязано с конни надбягвания в 6 гари за жребци и кобили от чистокръвна английска порода. Оспорваната надпревара, кои са най-силните коне, продължи няколко поредни седмици, където отново на националния хиподром Стефан Караджа се състояха финалните гари в различни възрастови групи. Националното животновъдно изложение беше едно от най-вълнуващите събития за сезона. Лично министърът на земеделието, храните и горите връчи наградите на собствениците на коне. Перфектната организация на събитието беше поверена на Изпълнителната агенция по селекция и репродукция в животновътството. За четвърти пореден път националното изложение за художествени занаяти и изкуства в троянското село Оршак събра на едно място коне от породата български тежковозен кон и техните собственици. Напредък първи стана шампион на породата, а за най-красива кобила беше избрана Нипси. Зооинженер Владимир Владов, представляващ Националната асоциация по коневътство, взе участие в националната конференция в Линдфилд парк в Лондон, организирана от ICBC, свързана с водещата концепция за развитие на породата чистокръвен английски кон. На конференцията присъстваха над 30 делегати от Европа и Африка. На тържествена гала вечер бяха връчени наградите за най-добрите коне, закупени от Франция. Собственикът на Бомба де Жонви, Цветан Пармаков от Войнягово, бе награден с почетна статуетка за най-добър кон за 2018 година на България от породата Тротер Франсе. България беше докаран жребецът Мушкетаж. Унгарските коневъди пък получиха българският Гарибалди. Мушкетаж е настанен в държавния конезавод Кабил край Шумен. Целта е да бъдат заплодени наши кобили от плевенската порода кон с цел възстановяване на линията на жребец Гидран. Самият жребец Мушкетаж е внук на жребец Гумул от баща Гарсон и майка Млеварка.
За първи път тази година наши запрежчици участваха в град Орушхаза, Унгария, като спечелиха първо и четвърто място. Това са Бомба Дежовина, Цветан Пармаков и Крези Викторина Илчо Илчев. Последваха участие в Румъния, Сърбия, двегодишната кобила Irish Girl от чистокръвна английска порода на Риза Ризаев направи две впечатляващи победи съответно в Унгария и Италия. Така приключва седмичният обзор. Останете с програмата на AgroTV.